И здравейте хора! Добре дошли в поредичката Майнкрафт. И така, да оцеляваме, да си влезем в света. И в този епизод не знам какво ще правим. Може ще ходим да търсим айрън, ще копаем сигурно. Така първо да видим, мисля, че беше... Да, дене. Излизаме си. Сега ще си копаем ето тук. Така да се спре малко ето това. След да излизам от тук. Аз стигам за въглени по-скоро. Ще минем през тунелчето, което копах. Али тя кирката ми носи един глобалстон, сигурно няма да видим. Не. Носи 3? Да. И така ще слагам другата кирка направо. Аз нямам меч. Трябва че вкъщи после. То си един няма с кой да се бие. О, да вземем гъбки. Смисля, че имам две гъбки. Ще направим супа от гъбе. Така. Ако падна от тук, въй. Ох. Добре. И така. Добре. Не. Добре, качих се. Добре, качихме се. Така. Ако се направя една рампа е така, да се хвърля от нея. Така. Направо... Не, няска. О, трябва да ядем малко. А не, направо се хвърля с лодката, хора. Не. Ще дам на Зарен. Не, на Зарен. На Зарен и ще направя по-дълга рампата и се хвърля с лодката. Така, слизаме. Не. Въй, хора, видяхте ли го това, бе?
Право си паднах и почнах да си плувам. Там в една пещера. Не. Сега аз предлагам да аз си направя една супичка от гъби. Чакай, аз тук какво видях. Вие хора, видяхте ли къде има прилипи? И аз се чудих, виждате ли там под водата? Това е в пещерата, само че... Нали знаете и... Затова... аз съм си тук вече. Просто направо да слязат къде ми е брадата. И така да прилепите. Ще ги избия. Мале. Ще падна в дупка, не. Там на пещера. Вой там долу чак има лава, вода. Аз така мога гледам глава в пещерата. Вече не. Така, аз направя една супичка. Ето ги и другите две гъби. Къде са гъби? Ето ги. Ето ги и дърва, нали имам, да. Сега. Как се правиха купички? Купички не се ли правиха така? Така. Хора. Направихме се гъбена супичка. С какво казах? Да правим супичка. Да вземем другия меч. То много са поизхави. Искам се видя броните. Добре. Вземем малко рибка да половим, че да ставим това. Това ще го вземем. Тези ще ги оставим. И така. Чай първо затворим врата, защото стана нощ. Ще отнеме малко време. Как се спавнаха зомби? Някъде около мене да няма. Имаше риба, аз изтърва да се оглеждам. Как ме видял там, бе? Както аз него и. Вой! 2 крипъра, 1 скелет. Хора, виждате ли? Ето тук, това може да не се вижда. Вой, това наистина дойде, бе. Бързо. Пареха в водата. Дай ми левел апне. Така. Ние сме 12 вече. Тук много нямаше, защото аз своих факли. За това. Това има. Арите ела. Ела не можеш да дойдеш, защото не може да му настигнеш. Хайде менюто. Ще колко е тъпо. Колко е тъпо зомбито. Маля, не е тъпто, пак си излизи. Така падни долу, толкова се смея. Пак падни. Ще падне долу, ама. Аз съм как си го убия този зомби. Ще паднеш долу, ако може. Не мога бути.
Имаме тук да избутам долу. Ай така. Така, хора. Убихме зомбито. Сега мога спокойно да взема това въглена, който го видях. Там виждам един скелет. Нищо, бързо вземе така въглена. Никой не ме вижда от чудовищата. Хора, виждате ли звездите как се движат? Ето самите тези точки. Вау! Се движат. Аз това за първ път го виждам в Майнкрафт. Друг път не ми се е случвало. Я го виждам за първ път. Така. Мале! Беше не го видя. Така. Мале. Аз ще го убия. Ще го убия. Не, той ще ме улучи всеки път. Не ме улучи, как ми се размина. Как ми се размина. Как ми се размина. Как ми се размина. Но той ходи назаде. Как ми се размина. Трябва да ядем. Мале, аз яко му изпомпа тук. Оди му риба, оди му риба. Къде си моята цена? Какво си такова тъпо? Не, то това си ме убия, ако ме оцеля още един път. Но още един път съм, да. Но още един път бях. Не, ще ги взема и ще убия. Спри бе. Хора, мога да разбира защо се хванах с този скелет, че ще го убия. И така, просто да започваме играта. Така, взехме си броните. Бутушките. Нямаме ги бутушките. Ето ги там, виждам ги. Не, това е било лодката. Как ми се размина. Как ме оцели. Fuck you. Не, просто се прибирам, защото това е тъп скелет. Мале, просто се прибирам. Така. Не губим всяко да се направи. Аз взема един меч сега, ще го убия. Аз ще направя един меч. Ако имах стрели, той щях да го съсипя, ама... Къде? Аре, оцелям, аре. Ела на вкъщата. Така, малко, не знам как го измамих. Мале, ма идват такива. Мале, мечаме.
Бутушките. Сега да се приберем вкъде да видим дали... Мале, прибери се! Добре. Така, слагам всичко, което е на място. Така, пържолите бяха тук. Ама два меча нещо, един ще го оставим. Имам две кирки, да. А брадвата обаче ме няма, нещо. А тя да ги оставя в печката. Другите ги оставям тук. Така стана ли ден? Горите ли, а? Така изгоречи. Изгоречи и умречи. Че ние да ядем обаче. Изгоречи и умречи. Ето ни е брадичката. Никъде не изгубила. Обаче малко блокчета. Така, изгоряха ли? Изгоряха ли? Добре. Изгоряли са. Така, влизаме с лодката. Влизаме с лодката. Влизаме с лодката на риболов. Така. Така. Ето натам. Не много далече на тук. Така. Така, ще поизчакаме малко. Значи трябва да изчакам момента, когато потъне, тогава ще натисна копчето. Така. Така. Там за много бързо време, бе. Тук. Не, тук искам. Колата къде отиш? Ами там на острова можеш ли да учиш? Войта направо се зъби. Значи така. Вой хора, че аз не забелязах, че сега съм четвърче, бях 12, мисля 14 или 14, не помня точно. Не помня точно, ма загубил съм за някъде, тук експито, но той че е късно да го взема. Така горече. Да не въчвам така. Горече. Така има някаква пързилка. Ма не ми... как че не ми трябва? Къш. Трябваше по-добре по тунелчето. Ето така намерих въглен. Това го видях още, когато се прибирахме. В предния, мисля, че епизод беше. И хора, аз мисля до тук да приключвам с този епизод. Ако ви е харесалото видеото, дайте по един лайк. Абонирайте се и ще се видим следващия път. Чао! Чао!